Ей, не говори, не ми продавай въздух. Всичко е много сложно. Законът на парите се нарушава за 6 минути. Бъди неудобен, решавай за себе си. Не търси работа, никога повече. Ей, не говори, не ми продавай въздух. Всичко е много сложно. Правят те мазен, всъщност си смазан от промяна. Не си котка, нямаш дневит живота, това, което имаш е много повече. Законът на парите се нарушава за 6 минути. Бъди неудобен, решавай за себе си. Не търси работа, никога повече. Ей, не говори, не ми продавай въздух. Всичко е много сложно. Правят те мазен, всъщност си смазан от промяна. Не си котка, нямаш дневит живота, това, което имаш е много повече. Не говори, не му продавай. Перфектната алергия, парите са енергия. Бъди неудобен, решавай за себе си. Не търси работа, никога повече. Не говори, не ми продавай въздух. Всичко е много сложно. Правят те мазен, всъщност си смазан от промяна. Не си котка, нямаш дневит живота, това, което имаш е много повече. Не говори. Не ми продавай въздух. Всичко е много сложно. Правят те мазен, всъщност си смазан от промяна. Не си котка, нямаш дневит живота, това, което имаш е много повече.